определяме изводите кутията на мотора. Двата червени се виждат, идват отзад от тахогенератора. При завъртане на ротора трябва да покажат някакво напрежение. Не знам дали се вижда, че работи. Така. Четките. Единия край клемата, другия е директно на колектора. Значи, долните два са четки, другите два остават да са статорните на мотора. Съпротивлението е около 2 Ома. Как става свързването? Мост между долните два четки, следващите два статор, горните два в случая са от тахото. Правим мостче между единия край на четките и единия край на статора. Другия край на статора и четките подаваме напрежение. Ето, ще подавам напрежение от такава батерия винтоверт. Мотора започва да се върти. Така, проверихме, двигателят работи. Сега трябва да го свържем. Към регулатора на оборотите. Ето го регулатора. Кутия. Надписани са краищата на кабелите. Двата жълти са черното. Статор в случая. Свързваме към статора. Тези два червени с синичкото тахогенератор. Свързваме към тахото. Остават 3 кабела. Единия свързваме на корпус. Останалите два на четки. Чак след това захранваме 220 волта. Студиотчето светна. Качваме 220 на платката. Бутон за реверс. Обръщаме посоката. Ето, почна обратно да се върти. Изключваме.
покажа как се свързва голата платка към електродвигателя. Не знам дали се вижда добре. Ето е платката. Тук е написано Speed. Там се включва потенциометър. Тук е написано 220. Там захранваме с 220 волта. LED светодиод, който светеше на корпуса. Тук е написано тахо. Там се свързват двата кабела от тахогенератора. Тук се захранва мотора. Ако решим да използваме ключ за реверс, ето такъв on, off, on, 3 позиции, 6 пина. Средно положение е изключен, реверса. Как се свързва? Двете средни кръченца. Ето ги. Краищите се включват към мотора. Се включват към четките на мотора. Така. Тук имаме на кръст за вързане и къси кабелчета. Другите два края единия се захранва, единия се включва към статора на мотора. Ето тук. А другия към платката, където е написано мотор. Няма значение кой от двата края. Така. Ето го. Единия край. Ето ги двата. Ето го дългия. Казахме статор. Губиш ключ. Така. Двата средни. Този и този захранват четките. Тахогенератор. Краищата им свързват на платката, където е записано тахо. Няма значение как са, кой край къде се включва. И остана един свободен край. Другия край на статора. Към платката, където е записано мотор. Така, всичко е свързано. Остава да сложим потенциометър. В случая съм сложил 10 килоома.
включваме захранването. Внимание, платката работи на 220 волта, бъдете внимателни. Индикатора светна. И платката не иска да работи. Така. Всъщност трябва да завъртим средно положение. Двигателят е изключен. Крайно положение. Започва да се върти. Реверс. Трябваше да намаля оборотите, защото схемата мотора се мъчи да достигне зададените обороти от потенциометъра и тръгва рязко. При изключване и реверс е хубаво да се намалят оборотите, за да няма това рязко тръгване. Ето намалям. Обръщам. Регулирането на оборотите става от този потенциометър. Не знам дали се вижда на камерата. Максималните обороти, които не могат да се надвишат при завъртане на потенциометъра.